Здравейте! Сега ще решим задачите от вчерашното състезание за подготовка за НОИ, като вие можете да изберете с коя задача да почнем. Аз ви предлагам да почнем с тия, които са ги решили по-малко хора, за да може след това някой, ако не се интересува, да си ходи. И така, предлагам да почнем с експрешените. Позитивните стрингове, Ники ще ви запише едно видео и ще го качи, така че да мога да го гледате. Сигурно някъде друга седмица ще го има, ако ви се занимава и ви е интересно. И с това аз предлагам да минем на expressions направо. Като условието какво ни е? Имаме някакъв Иван, който пише математически изрази за 32 битови числа. Тоест integer. И той си има някаква странна математика, по която си ги смята. Тя си има следните правила. Плюс-минус умножение и деление са си нормални. Следват си конвенционалната логика от математиката, която си познаваме, с нормален приоритет са. Колипка нагоре е оператор за степен, който се прилага така, че примерно, като имате някакво число, на степен друго число, все едно смятате степента и ги взимате по модул 30011. Като в случая това нещо в тази задача, нали, е направено, за да може така по лесен начин да имате повдигане на степен, без да се притеснявате за overflow. След малко ще видим, че всъщност overflow в тази задача не е проблем. Нали, по условия всъщност даже се иска да има overflow в тази задача, да се оставят нещата така. Но тук идеята е да има един-два теста, примерно, в които се дига много-много-много на степен. И вие ако дигате бавно на степен, нали, това нещо не работи за тия тестове. Като тестовете ги генерирах малко набързо, така че може и да не съм ги хванал тия случай. И ще видим. Ще пуснем едно с бавно повдигане на степен решение, да видим дали ще мине. Така, какво ни се казва тук, че степенуването е с по-висок приоритет от плюс-минус по и деление. Нали? Пак стандартна работа, нали, нищо ново. Нали, освен и това. Така, имаме по-голямо и по-малко, които са по-битови шифтвания, по-битови местения. Нали, които са си както се държат, както се държат, нали, операторите за по-битово шифтване в C++, в C#, JavaScript, както, нали, където искате ги хванете. Така, и тук по-интересното е, че по-битовите местения са с по-голям приоритет от степенуването. Тоест, като имаме някакъв и такъв израз, нещо от този род, ей така, 6 на степен 7, по-битово шифтнато 2, първо трябва да се изпълни и това нещо. Това му е идеята. Защото обикновено не е така. Обикновено, като напишете, аз ако си отворя един терминал, и примерно като напиша Node, да ми отвори Node.js, просто да смятам бързо. И само да увелича шрифта на тази конзола и да направя бяла, че нещо да може да виждате и вие все пак. Така. Текстът такъв и фонта примерно на 28. Така, виждали се? Виждате се. Идеално. И примерно като кажем 3 по 2 по битово шифтни ги 1, нали, това ще ни даде 12. Защото то ни е направило 6, нали, първо е сметнало умножението и после е сметнало шифтването. Тук е обратното. Тук трябва да направим и така. 2, все едно това е еквивалента, нали? То няма разлика. Еми аз такъв пример избрах, че еми цялата ми работа е такава. Его, 24. Тук би трябвало вече... Пак ще е 24. Еми като избрах 2, сам съм си виновен. Така, сега би трябвало да има разлика, нали? Едното е 60, другото трябва да е... Не съм ги избрал много добре тия примери. Просто примера е, да, просто аз не ви избирам хубави примери. Ами то е за умножението, въжи, смисъл... Явно не. Добре, се тая, няма значение, това беше малко отклонение. Само се тая, разбрахте го, първо се прави това. В смисъл преди степенуването се прави. Нали, това е все едно еквивалента на да имате map.pal, тук 10, примерно, и да кажете, нали, 2. Кое се изпълни първо? Ами очевидно map.pal. Нали. Обаче при нас не се прави така, при нас първо е шифтването и после степенуването. Нали, няма значение. Така, имаме унарен оператор, битово флипване, който какво прави? Ми обръща битовете. Стандартна такава по-битова операция. Ей тук, примерно, ако си изтрия това, което написах. Като дам тилдичка 5, това ми дава минус 6.
нали, флипва битовете. Дам тюличка 1, това ми дава минус 2. Така, обръщането на битовете е с по-голям приоритет от местенето на битове. Тоест, това какво значи? Ей, така като направим тилдичка 5, по битово шифтнато 2, нали, първо се изпълнява ето това нещо и чак тогава се шифтва цялото. Страх ме, като натисне Enter, какво ще покаже. Така, имаме модул, който какво правим и връща абсолютната стойност. Модулът и скобите са горе-долу еквивалентни, само дет скобите си запазват знака, нали? Пак модула винаги връща положително число. И какво ни е казано тук отдолу? Всички операции, като изключим степенуването, са ляво асоциативни. Тоест изпълняват се от ляво на дясно. Нали? Което, какво значи? Като имаме 2 по 3 делено на 6 плюс 8 по... Арпус 8 по 4. Нали, първо се изпълнява и това нещо, след това се изпълнява и това нещо. И нали, се изпълнява от ляво на дясно. Като само степенуването е дясно асоциативно. Нали, 5 на степен 6 на степен 2. Какво прави? Всъщност се изпълнява първо 6 на 2 и после 5 на 6 на 2. Нали, все едно и тук има едни скоби. Нали, които не сме ги написали. Това е идеята. Нали, което също, често казано, се прави доста лесничко. Нали, не е много трудно да се направи. Особено по начина, по който ще го направим ние. Какво трябва да направим? Да напишем програма, която да оцени такива изрази, които съдържат тия оператори и числа. Като, да си видим първо и ограниченията. Така, имаме валидни 32 битови числа. Демек интеджери. Всичко, което е вътре, нали, всичко в тези изрази ще бъде интеджер. Няма да има нещо, което да надхвърля тия стойности. Така че ние през цялото време може съвсем спокойно да работим с променливи от тип int. Ако някоя от операциите в израз на Иван направи overflow или underflow, израза продължава да се оценява с получената стойност. Тоест, ако направим 2 на степен... 2 на 64-та, в тази математика не мога да overflow, не заради модула, но ако шифнем 2, примерно 50 пъти, и това нещо overflow, не продължаваме да работим с overflow новата стоимост. Нали, това е идеята, да не се налага да мислите и за това. Нали, не да ви дадем някакви тестове, които нали, са каквито си искате, да се получат някакви безумно големи числа, да трябва да си пишете и големи числа. Нали. Само това оставаше да имплементирате по битови операции за големи числа. Така, част от тестовете проверяват само някои операции. Може да се позабавляваме, като видим с един евал в JavaScript, колко точки мога да изкараме. Според мен 10-12 точки трябва да мога да изкараме с един евал в JavaScript. Така, изразите винаги ще са валидни и винаги ще могат да бъдат пресметнати. Няма да има незатворени скоби, оператори без достатъчно операнди, деление на нули и такива неща няма да има. Така, няма да има и отрицателни степени също така, за да може да се смятаме с цели числа. Съвсем спокойно, имаме време за изпълнение 0,1 секунда. Тоест, тази задача, нали, който ни я е дал, е казал, абе, ако мога да си я решиш, нали, с какво ти искаш време я решай, нали. Стига да не е някакво експоненциално. Така, позволена памет, 16 мегабайта, ние най-вероятно няма да използваме тази памет. Нали, няма да ни трябва кой знае колко. И тук има тестове на килограм. Нали, да видим как се държат тия неща. Няма ли нужда да ги разглеждаме тия тестове? То приоритета мога да се види. Така... Тук първо са обърнати битчетата, защото като обърнем битчетата, получаваме от минус 45, нали, получаваме отрицателно число и тук резултата 2, нали, отрицателно число. Тук сме получили някакво положително число, защото като обърнем битчетата на тройката, става минус 4, обаче като го вземем по модул, става 4. Нали. И тук става 16 плюс 5, нали, 21. Това тук някакво го обяснявам, това показва просто, че операторите са ляво асоциативни. Защото първо се изчислява и тук това деление и после това умножение. 8 разделено на 4 се едно, нали, по битово, като шифнете два пъти по битово, се едно делите на тази степен на двойката. Нали, се едно сте разделили на 4, тук става 2. Обратното шифтване, нали, 2 на 2. Тук още е някакъв тест, който да ви покаже приоритета на операторите. Имате си за модул, че някакви неща. Така. Какво имаме още?
показваме, че откъде на къде се изчислява степента, нали, че тя всъщност е дясно асоциативна и че е по модул също така. А какво ще имаме в тия тестове? Пак приоритети с степен, нали, с коби, че може да имате степени. Overflow и overflow. Така че е хубаво да си видите, нали, различните случаи. Ами, добре. Я ми кажете сега, аз знам, че един от вас си е реши за 100 точки тази задача. Радо. Другите са Станчо и ние също има някакви хубави точки. Вие тия точки с кого ги изкарахте? Радо, ти с кого го реши това? С рекурсия. Да. И какъв, каква ти беше идеята като цяло? Тоест, разбиваш го всеки път на два израза, които ги ясно. Не строиш нещо като двоично дърво с рекурсия, нали? В смисъл, обхождаш го, докато го строиш. Нещо е такова, нали? Добре. Горе-долу, да. Добре. А вие двамата? Вие... Какъв подход? Обратен полски, добре. Ти? И ти ли обратен полски? Ами с обратен полски е малко тегаво. Аз имам чувство, че е малко тегаво, защото там скобите са ми малко по-неприятни. Освен това, друг проблем с модула също е много тегаво, защото скобите мога ги различиш, защото те са и такива, нали? Списал, различни символи са. Докато модула е и така. И как разбираш дали тук се отваря модул и... или се затваря модул? Също по-трудно се оказа да таковам стигането на степен. Това повече. Наистина ли? Ами да, защото дясно асоциативно и то всъщност това беше единството. Добре. Може, според мен може и с обратна полска, но ще е голяма мъка. Това, което ще ви покажа сега е, честно казано, веднъж щом го схванете и просто набивате код, нали. Доста е лесничко. Като, ако искате, мога го накодим от нулата. Аз нямам нищо против. Да го кодим ли от нулата или само да разгледаме авторството? А, с един евал на JavaScript, добре. Ариш, проме с един евал на JavaScript. Така, я да видим, Mango Academy, какво имаме тука? Openuit Cold. Така, сега ще видим един евал в JavaScript, колко точки ще изкара. Само трябва да оцелим формата на B-кодър. Така, евал JS. Те някакви функции трябваше да се подават там. Тая функция пък трябва да връща друга функция, която пък приема някакви параметри. Абе, ей така ще направим. Първо ми логваш аргументите, за да видим какъв е формата, защото аз съм забравял. Така, само че това трябва да се кажа някакси. Не искам да гледам, съжалявам. Така, ти ще се казваш solve и ще вършиш функция, която се казва solve, защото понеже. Така, return, мога да върша анонимна функция, само ще му кажа. Ей така. И тук ще върнем и аргументите. Защото не съм сигурен дали с return или с solve се праше. Само помня, че схемата беше някаква сложна. Така. Добре, да си дойдем на състезанието. На practice, obviously. Така. JavaScript, Node.js. Submit. Сега най-вероятно exception ще даде само. Така, ще си почакаме малко. Докато се оцени това нещо. Ами мисля, че няма да фанем никакви точки, защото оценяването толкова си може. Нали, имаме един грешен тест. Мога да дигнем тайм лимита и да видим. За този тайм лимит се получава your output function. Значи args било function. А не, това е просто което съм ретърнал. Ами... Мога да дигнем тайм лимита и да видим. Занимава ли ви се? Знаеш за какво се бави? Бави се, защото стартира се нов Node.js, на него му се пайпва кода ти, кода се евалюира вътре и се мери времето на целия Node.js. Обаче, чатпад взима различно време, в смисъл отнема му различно време да се инстанцира новия процес и, абе, да, не питай, до таск, няма го правим сега. Очевидно е твърде много ефорт за нищо. Така, отварям се едно от CMD и правим нов файл. Решение. Добре. Даваме му CodeBlocks от решението. Или CodeBlocks, примерно. Да, специално CodeBlocks би работил.
16, но да. И имаме една точка вътре от ехото. Така. Ами да си напишем нали стандартните глупости. Юстрим. Да, благодаря, че ми напомни, защото аз забравям обикновено. В кодбокс особено. Така, прекалих ли малко? Да. Не, добре. В смисъл, аз виждам. Щом аз виждам, значи няма проблем. Така. Int main. Return 0. Така. Какво искаме да правим? Искаме следното. Някакъв експрешън. Въвежда се от потребителя. Абе, верно е малко много зумното. А, така. Така. Потребителя си го въвежда. Ние какво казваме? Си аутваме оценения експрешън. Така. Добре. Сега. До тук сме файн, нали? Смисъл, we got down to the basics. Знаем какво искаме да правим. Сега, въпросът е как го направим това нещо. Факт. Факт. Така. Ще имаме една функция evaluate, която ще приема, нали, познайте от три пъти какво. Браво. Умисте. Така. Expression. Ами, по референция си го подаваме. Няма го копираме този string, sorry. Така. Сега ще видиш какво ще направим. Така, аз за сега ще напиша тук някакви неща. Смисъл, два реда ще напиша всъщност. Така, и тук ще остава нещо. Така, тук ще връщаме нещо. Сега, на мен каква ми е идеята? Какво прави вашия мозък, като смята един израз? Или моя мозък какво прави? Нали, освен ако не мислите в обратна полска нотация, което не го вярвам. Дори да ми го кажете, пак няма ви повярвам. Така, 4 плюс 5, примерно по 8, минус 3, плюс 4, минус 5 на степен. Модул ли искаш? Добре, минус 2. Само минус 2 оставам, защото не ми занимава повече. Така, сега. Този израз, всъщност, най-трудно ми е да започна да ви го обяснявам, нали? Веднъж, щом ви обясня какво правя от начало, вие ще го схванете. Мога да го разбия на суми, нали? На суми от различни неща. Мисля такъв, мога да взема, ето това първото нещо, ей това, тук, нали? Това е едно събираемо, до тук, нали така? Така, ето това тук е второ събираемо. Това тук е трето събираемо и това тук е четвърто събираемо. Мисъл, ако знам само плюс, ако знам само събиране и изваждане, мога да кажа каквото има тук, нали, от него изваждам каквото има тук, към него събирам каквото има тук и от него изваждам каквото има тук. И, нали, всъщност това е тривиално. Само това да кажем е тривиално. Ние още не сме го пресметнали, но ако имате само събиране и изваждане, това нещо е тривиална задача, нали? Може всеки от вас да я реши. Много лесно. Така, какво правим ние всъщност, като го смятаме това нещо, нали, в главите си? Виждаме, ето тук един минус и казваме, имаме нещо отляво, минус нещо отдясно. Нали? Ето този минус, някъде тук ще го напиша. Този минус има две операнди. Е, това е дясната, 3. Е, това е лявата операнда. Която е, какво? 4 плюс 5 по 8. Нали така? Сега. Виждаме и тук един плюс. На плюсът лявата операнда е всичко отляво. Е така. Значи, плюса е тук, можем да си мислим, че е в тази част, ние лявата операнда. Нали? Всичко, ето това, се изчислило ето тук. Така, на този плюс му казваме, ето ти лявата операнда, нали? Чертичката долу в ляво, нали? Ваше долу в ляво пак, и вие го виждате така, че малко се бъркам с посоките. И другата му операнда, каква е? Еми 4. Не, всъщност не е 4. 4, ама баш 4 си. Така. Ето го. На то плюс другата му операнда е 4. Или всъщност, нали, може и друго да направим, но няма значение. Така. Да, по-скоро е смислено да е 4 минус 5. Наистина е така, по-смислено да е 4 минус 5. Е това нещо. Е така. Ако напишем един минус ето така, ето тук, нали, това е другата операнда, не я разбиваме по същия начин. Тук става 4 и тук става 5 на степен модул от минус 2.
Ще видиш как. Сега ще видиш как ще го направим. Въпросът е, че мозъкът ти прави това, като смяташ, нали? И то е лесно. То е лесно и интуитивно. Тези неща надолу можеш да ги разбиеш по същия начин. Ей, това нещо може да го разбиеш на... Я да видим... Скобите, точно така, израза скобите. Нали, това нещо тук, ако го задраскам, всъщност, то минус, ще кажа, аз имам за операнда, нали, това, което се получава, като умножиш 8 и 4 плюс 5. 4 плюс 5 се разбива със същата логика, която започваме да прилагаме отгоре. Ако има нещо по-сложно в тия скоби, не 4 плюс 5, пак започваме да го разбиваме по същата логика. Гледаме да го разбием на суми, после го разбиваме на произведения, после на степени. Да, всъщност разбиваме от най-нисък приоритет към най-висок. Това се получава. Защото нещата с най-нисък приоритет се смятат тривиално, като са числа. След това им казваме, да, смятат се последни. Но и се смятат тривиално. Защото, нали, вече сте сметнали всичко друго и трябва да се ви останали само числа. Нали, това е хулото на най-ниския приоритет. След това, като срещнете нещо, което не знаете какво да го правите, както беше примерно 4 плюс 5 по 8. Ей така. Нали? Примерно плюс 4. Не е модул. Ей така, скоби. Но то няма значение да е модул. След малко ще видим, че те... С мишка го права. Не си ли си дивизор? Аз си мислех, че е грозно на копеле. Добре, няма значение. Идеята на това нещо е, че имаш плюс и плюсът вижда две неща, от които той не разбира. Плюсът само може да си събира. Дори числа не може да парсва. Дори не може да парсва символи. Нали? Той само знае да събира. Искам число и число, мога ги събера. Какво казва плюса? Аз виждам отсреди някакви неща, от които не разбирам. Какво е със следващ приоритет от мен? Ами умножение и деление. Ей, тия двете неща ги давам на умножението и на делението. Умножението и делението ги хваща и тия неща. Нали? Умножението вижда 4, но аз не разбирам от числа, ще го дам, нали, ще го дам на следващото с по-голям приоритет, нали, това се оправи, защото аз числа не мога да парсвам. Така, ето това тук. Всъщност ще види звездичката и ще каже, аз съм умножение, това е звездичка, аз разбирам от това. И ще каже, нали, ще го разбия на две неща, ще каже 4 плюс 5, едното, което ще умножа, и 8 е другото. След това ще го даде на следващото с по-голям приоритет. В случай степен, например. Степента тук ще мине през тия неща, ще види, тук има 4, тук има 8, тук има 4 плюс 5. Аз не виждам нищо, от което разбирам, ама и от числа не разбирам. Така че ще ги дам на нещо, което да ги парсне. И вече, като дадем нещо на парсера, да ни парсне числата, парсера вижда 4. Казва 4, връща 4. Какво? Парсване ли? Ами да конвертираш число от стринг в... смисъл да прочетеш някакъв input, някакъв стринг и да го направиш на число. Така си го мисля в случая. Това имам предвид. Да прочетем число от стринг. Окей? Така. И този парсър, нали, това, което чете число от стрингове, вижда четворка. Казва, аз разбирам от това, връща го. Вижда осми, нали, връща го нагоре по рекурсията. Нали, не точно по рекурсията, но по извикванията на функциите. Така, вижда осмицата, казва, това е число. Аз и от това разбирам. И пак го връща нагоре. Вижда 4 плюс 5, или по-точно вижда скобата, и казва, скоба. Аз от това не разбирам. Влизам вътре в скобата, вътре има израз. Израза, какво права? Подавам го пак по същата схема, да се разбия на сборове, те да се разбият на произведения, те да се разбият на степени, и това нещо пак да се, нали, да се подаде на парсър. И нали, в някакъв момент това нещо стига до тука, този израз се оценява, и имаме скобичката тука, и скобичката трябва да прескочим. Прескачаме скобичката, вече всичките числа са неизчислени и това нещо, нали, нагоре, всъщност, нали, рекурсията се затваря нагоре, нали, приключва нагоре и нагоре излизат числата вече, които са изчислени. Като това обяснение, не знам колко го разбрахте сега, не знам колко добре ви го обясних, но като почнем да пишем, мисля, ще го схванете доста бързичко. Така, някакви въпроси искате ли да попитате? Добре, само нещо да кажа. Ние какво ще опитаме да правим? Тъй като можем да напишем едно решение с такава идея, което е n квадрат. Нали? Тоест, копираме си израза, примерно имаме, както написах, 4 плюс 5 по 8, нали? Плюс 4.
Това нещо може да си го разбием на някакви субстрингове, да ги копираме, да ги обхождаме от начало. Не, няма да правим това. Ами ще си пазим едно глобално поинтърче или един глобален индекс, и така си го мислете. И като тръгнем от тук, влизаме в ATS скоби. Като се оцени и това нещо тук, поинтърчето стига до тази скоба, ние ще го увеличим, за да дойдем тук. И така всъщност, като си пазим глобалното поинтърче, ще знаем във всеки един момент докъде сме стигнали да оценяваме и просто функциите ще продължават да оценяват от там. Няма да обхождаме едно нещо, нали, два пъти, излишен брой пъти. Аз преди път, като го писах, го бях написал точно с някакви субстрингове и то всеки път копираше някакъв субстринг, тръгваше от началото, нали, което не беше много ефективно. Така че... Ами... Вижте, тя рекурсията с глобалния поинтър ще се погрижи така, че ти като срещнеш нещо, от което не разбираш, тя или да го подаде на нещо, което може да го обработи, или да се върне. И всъщност затова е важен този глобален поинтър. Той се подава по референция. Ей, така ще го направим всъщност. Ще кажем, така, как еволюирахме, нали? Дай да започнем да го пишем направо. Казахме, еволюираме. Това беше първата стъпка, да ги разбием на суми, нали? Казваме сум. От expression и 0. А не 0, ами индекс. Аз го направих индекс, за да може ето тук горе, да дойда да си дефинирам сум. Така, ще кажа сум от stdString, нали, референцийка, expression и една референция към int, която ще бъде индекс. И ето така ще си подаваме всъщност нашото, нали, глобално поинтърче. Така, сега, какво трябва да направим? Ами, в някаква променлива ще събираме сборовете. Веднъж том се изчислят. Така, сега, тук, каква ми е идеята, или по-точно как да ви обясня по-добре, така че да ме разберете. Идеята на това, което искам да направя сега, е, че всъщност, нали, помните аз как ви нарисувах, че имаме числа, и така 4 плюс 5 плюс 6, например. И тези числа, първо казахме, разбиват се на сума, след това на умножение. Нали, това са сумите, умножението е 5 и 6. Нали, и тия числа, всъщност, нали, събирането, като види, е така четворка, не е направо да я... Нали, като види всъщност нещо, което е някакъв такъв израз, не е направо да го сметне, ами го подава нататък, докато това в един момент не се подаде на нещо, което от стринг прочита числото. Нали, това е нещо като дъното. Нали, като дъното на рекурсията. Не точно, но идеята ми е, че всъщност ние като имаме някакъв израз, трябва да го подадем нататък. И всъщност точно това ще направим сега. Мисъл, подаваме... Какво подаваме всъщност, както беше този израз? Е, това ми е най-трудната част за обяснение от тази задача. Не, ако я разберете, мисля, че всичко останало ще ви е окей. Така, примерно, сега сме на нулево място. Нали, индексът е 0. Виждаме и тази четворка. И първата ни работа, която да направим, не е да смятаме с нея, а да я подадем нагоре по веригата. За да видим дали нещо нагоре по веригата няма да прави някаква работа с нея. Нещо по-висок приоритет. В някакъв момент това ще мине през умножението, ще мине през степенуването, ще стигне до парсването. И парсването вече ще каже четворка. Аз разбирам от четворка и ви връщам четворка. Като така си гарантираме, че за някакви по-сложни изрази, дори да не са числа, те пак ще минат през същите, през същите стадии на обработка и всъщност в крайна сметка ще бъдат парснати. Сега, аз тук пиша multiplication, не защото това трябва да е само multiplication, а защото просто това е все едно, викам нещото с приоритет multiplication. Нали? Следващия приоритет му казвам, хвани този израз и си направи твоите си операции там. Казвам му multiplication от expression и index, мисля, че тук трябва да го плюс-плюс на, преди да го подам. Така, but not sure. Не, всъщност май не. Не, не трябва, защото трябва да продължа да работя от нулевия елемент. Така, след това, какво ще направим? Ще въртим едно цикълче, докато
или не ни свърши експрешена, или не стигнем до символ, който не разпознаваме. Тоест, какво правим? Казваме while index по-малко от expression... Точка size беше метода, нали? Точка size. Добре, че в C-sharp е точка length, само се бърка. Така, сега. Ай, точка length ли има? Good. Еми, написали сме size, size, да сме консистентни. Така. След като сме взели това, ние оценил първият израз, който среща. Например, нали, ако по някое време стана твърде подробен, ми кажете. Но това нещо за сега, идеята ми е да оцени от тази четворка. А той има да оценява още каквото пише надясно от него. Затова го въртим този while цикъл до края. И сега, този while цикъл, идеята каква е? Че всъщност той ще спира само на ето такива операндички. В смисъл, той ще чете някакви такива не операнди. Той ще чете само оператор. Докато не стигне до края. Защо всъщност ще се получи така? Защото нещата с по-висок приоритет нагоре ще са обработили всичко друго. И ще са преместили поинтера. Кажи. Край, в смисъл? Крайния индекс? А, до края на експрешена. В смисъл, аз мога да си го извадя всеки път. Просто винаги работя до края на експрешена. Защото ако имам някакъв много голям израз, ей такъв, примерно 4+, и сега си представи, ей така, супер много, супер дълго, 4+6, по 8, на 13, минус модул от Гошо, дали, няма Гошо, но примерно минус модул от инвъртнато 48, ей така, супер дълго, нали? Това нещо, всъщност, така си подсигуряваме, че при следващото извикване за ей това нещо, то while цикъл ще си продължи да си върви до края в ATS copy. Нали? В смисъл, нещо е такова. Ще си го представиш много добре, като го напишем цялото. Просто частичното решение малко трудно се обяснява. Така, какво правим? Всъщност, да кажем, че това value вече е първият ни израз, оценен по някакъв начин. Нали? Много ми се иска аз някъде да можеш да си напиша, всъщност аз точно това ще направя. Само дето то ще ми избяга. Ей, така ще напиша 4+5+6. За да мога да си го гледаме. Нали. Само да не бяха такъв сив цвят тия коментари. Ще издете. С три черти. Браво. Супер сте. Така. Сега. Ето това value. Като извикаме тоя multiplication, това нещо ще хване тази четворка. Или тук ако пише 40 или 401, няма значение. Тази четворка ще бъде оценена. Тия спейсове ще ги изтрия, защото всъщност ние няма да имаме спейсове. Нали, те бяха за четимост само. И поинтерът трябва да е преместен ето тук. Нашия индекс трябва да е преместен ето тук. Ако имаме и така минус 10, това минус 10 се е за след малко. Така, един if. Ако expression от индекс е равно на плюс, да, минуса ще го напиша отдолу. Ако expression е плюс, ние напишем ли го за плюс, то за минус е същото. Ако expression е плюс, какво правим? Ами ние в момента сме на плюса. Нали? След плюса трябва да следва следващата операнда на плюса. Тоест ние какво искаме да направим? Имаме сумата до момента. Сумата до момента е 401. Умножението нагоре е обработило по някакъв начин, за момента не се интересуваме по какъв. Точно така. Value е плюс равно на multiplication. Така, multiplication, само да не го напиша грешно, така, от expression. И какво ни трябва да забравим да направим? Да плюс-плюснем pointer. Нали, да плюс-плюснем индекса. Защото искаме да скочим в следващия израз. Ние намирайки се на тоя плюс, искаме да минем в следващия израз. Така. След това, това нещо хубаво си го плюс-плюснахме. Какво правим са? Ами, правим същото за минуса. Нали, минуса следва абсолютно същата логика, само дето ще изваждаме, няма да събираме. Нали. Ей така. Value е минус равно на multiplication. Като multiplication ни се явява следващия приоритет. Нали. Следващите по приоритет са умножение и деление. Така, пак му подаваме expression и плюс-плюс индекс. Так, случай е същия. В случай, че срещнем нещо друго,
Било то скоба, крайна, да, whatever. Какво правим? Чупим. Като срещнем число, пак чупим. Това, на това не му е работа да гледа числа. На това му е работа, всъщност, да ни го разбие на суми. Виждаш ли, че ние, всъщност, какво казваме? Виждаш плюс. Значи имаш лява операнда, дясна операнда. Разбиваш го. В смисъл, де факто, как го разбиваме? Не знам дали ви го обясних добре, но така се получава разбиването. Дали. В смисъл? Индекса? Кой индекс към сумата? Не, индекс, който е зададен в функцията. От тук? Да, от тук. Ами този индекс започва от нулата и какво ще стане? Не, няма да чупи веднага. Виждаш ли какво извикахме тук? Multiplication. Виж сега, добре, вижте сега. Значи, какво ще стане? Така, представете си, че имаме две скоби. Факт. Не, първо даже ще оцени 401. Дайте ще ви го покажа. Ей, така си го мислете, че се случват нещата. По 2. Така, сега. Идва ето тук нашия сум. И всъщност, дори още не е видял скобата. Веднага вика multiplication. Multiplication-а го дава на степента, степента го дава на парс. Защото, така ще напишем всичките функции, че най-отгоре ще имат едно извикване към следващия. Така, парса вижда скоба и казва, абе, аз не разбирам от скоби. Взимам вътрешния израз и го правя на суми. С тази скоба познайте от три пъти какво ще стане. Абсолютно същото ще стане. И поинтера ще се премести така. В някакъв момент това ще се оцени като сума, ще стане 10. И всъщност това е идеята на глобалния поинтер, че рекурсивните извиквания надолу, местейки глобалния поинтер, всъщност ви изкарват от скобите. В смисъл, доста е хитро. Доста е хитро, не съм го измислил аз това решение. В смисъл, на мен само ми обясниха, нали, как се решава това. Нали, каква е идеята. Не съм го измислил аз, но е много хитро, ме е много мекефи. И всъщност след малко, нали, ще поговорим защо е толкова яко, щом го решим. Нали, колко яки неща мога да правим с него. Така. Това схвърли ли ви малко светлина по въпроса? Да. Да, добре. Така. Ами, ето тук остана да направим само ей така. Return value. Али все пак трябва да го върне. Така. Факт. Факт. В смисъл, copy-paste горе, долу ще бъде на функцията. Да, но така, познай от три пъти какво се случва с функцията, че е тесе. В смисъл. Сега така е четимо. А иначе, какво става? Гледам ти кода и ми изтичат очите. О, много е приятно, да. Как са на AC променливите, а заявка, свързани ли са? Абе, не знам. Елате, запишете се в софтуерната академия на курс по КПК, ако го вземете, тогава ме учете. Прав си, добре. Ето виж, това е смислена забележка, приема се. Така, multiplication. Не искам да го копирам, искам да пишем, за да мислим. Така. Какво правим сега? Искаме, какво казахме, да оценим едно умножение. За да оценим умножението, обаче първо трябва да се оценят степените. Точно така. Нещата с по-висок приоритет трябва да приключат първо. Какво правим? Казваме power или power. Power от expression, нали power ще я напишем след малко. Index. Така. Сега, познайте от три пъти, wow цикъл. Не, няма да го копирам. Първо, за да ви е гадно, второ, за да се вижда как се пише. Така. Така, аз искам по някое време на вас да ви светне, всъщност. Така, това иска да си го остава. If expression от index е равно на по. Искам по някое време, като ги пиша тиефове, да ви светне, че всъщност аз тук мога да добавя колкото си искам операции. С if и else. Браво. Много сте умни. Така. Value е по-равно на power от expression плюс-плюс index. Така. Аре, това, за да се радвате, ще го копираме за делението.
Така, и делено ра. Тук може да сложим някакви проверки, каквито ни кефат. Примерно, е това нещо така. Казваме int divisor. Divisor ли се пише? If divisor равно равно на 0. Cout. Аре, е така, без скоби да се кефите. Cout. Тапак. Така. Тапак. Ето, тапак. Добре, така, ето. Аз съм фен на тапак, само трябва да разделим на дивизор. Писал, можете да си хвърляте ексепшени, ако искате. Ето, даже доста по-хубаво. Ето, тук си хвърляте. Division by zero. Zero at... Ето, даже може да си изпишете, примерно, at index и да си изпишете индекса, нали, ако сте фенове. Така. Division by zero. В смисъл, ето, даже това е такъв лесен error handling. Лесно можете, като някакви операнди не ви кефат, какви се случват, нали, да си правите някакви такива неща. Аз, примерно, като ви генерирах тестовете, си бях сложил, понеже в тестовете, нали, ми беше трудно винаги, аз се подсигуря, че няма да имам отрицателни степени. Какво? Какво казваш? В какво не разбираш? Извинявай, не говори достатъчно ясно, не те чувам просто. В value. Value е оценяването на този израз, който са ти дали с умножение. Тоест, value, представи си го, като дойдеш на сумата, value, като при първото извикване на сума, value първо се запазва 401, след като се сметне, после се събира с 5 по 6, след като се сметне, след това се събира с минус 10 или от него се вади 10. Нали? Как си го имплементираш, като се сметне това нещо? След това, вече имаш, примерно, multiplication, нали? Всъщност се вика за 401, за 5 по 6. Аз намерих къде го пиша. Сега ще го изтрием. Нали? Не е така перманентно. И за минус 10 се извиква. И всъщност, след това ще се извика power за всичките тия неща и така нататък. Идеята е, че примерно за 401, след като се парсне, ще се върне нагоре по рекурсията и ще се запише в value. Ето, този цикъл много бързичко ще приключи. Да, защото ти като видиш някакви числа, в смисъл като видиш нещо, което е съставено от цифри, ти не мога да правиш вече математически операции с него. В смисъл, дори, това е the nature way of things. В смисъл, ти ако се замислиш, гледаш операциите, и казваш, примерно, е тая операцията с най-голям приоритет, че я направя първо, от нейната страна стоят две числа. И всъщност ти, като прочетеш цифрите, нали, като прочетеш тази поредица от цифри, си казваш, примерно, това е числото 52, като видиш 5 и 2. Всъщност, дори мозъкът ти работи така, ако се замислиш. Нали. Той също парсва числата, просто го прави толкова бързо и естествено, че ти не се усещаш. Нали. Окей. Добре, супер. Така. Какво имаш още да допишем? Ами да върнем велето. Така. Какво казваш? Да, брейка, мерси. Така. Плюс-плюсвам го, ето го. Плюс-плюсвам си го. Ето тук само ще остава малко редове за четимост. Така. И сега ще си го копи-пейсне. Смисъл... Казах за предишния път. Аз съм такъв изменчив човек. Само ви лъжа. Така. Power. Нали? Това е следващото нагоре по веригата. С приоритети. Power-а, какво ще прави? Ние какво казахме? Всъщност нагоре имаме по битови операции. Нали? Те са с по-голям приоритет. Не, bitwise бяха с по-голяма. Смисъл... Другата посока. Сега ще го оправим пауъра, чакай. В смисъл, не сме стигнали до вайл цикъла още. В смисъл, в момента говорихме за bitwise, точно това ще обърнем внимание, че всъщност е тук идва един много интересен момент. Пауъра е дясно асоциативен. И ето тук, нали, може да си поблъскаме малко главата. Его, 5 на 6 на 2 на 8. Така. Всъщност става много лесно. Да, кажи. Ако
В смисъл, не трябва да подскачаме. Просто трябва да следваме флоа на дървото, което строим. В смисъл, трябва да подаваме отговорността нататък. Добре, чакай, сега ще ти го покажа ей така. Всъщност, ти се сети, нали? Ето, той го стопли. Така, ето това нещо, което съм ви написал, се оцени от дясно на ляво, нали така? Така. Става се едно да напишем скобите как? Пишем скоба 6 на степен скоба 2 на степен 8 скоба скоба. А, сега познайте от 3 пъти какво ще правим. Моля да познаете. Така, казваме power от това нещо е равно на power от това нещо. Нали, не, кофти го написах така. Power от тези двете неща, ще му кажем, абе, разби си го още на степени. То ще си го разбие на числото 5, ей така, тук имаме операция power, на която едната е операнда е това, а другата е операнда е това нещо. Така. Нали. Това нещо пак ще го подадем на power. И всъщност, нали, то ще се разбие и така с едно дърво, което се... Айде, хубаво да го нарисувам горе. Така, 5 на... Може да го напиша направо, не знам за какво се правих, не е интересен. Така, 5 на 6 на 2 на 8. Така, това нещо, как го разбиваме? Имаме операция степен. Ей, тази степен. Тази степен има операнди 5 и операнди 6 на 2 на 8. 6 на 2 на 8 как ще се разбие? Ами, 6 на 2 на 8 е познайте от 3 пъти. Лява операнда 6, дясна операнда 2 на 8. Е това пък, ако не ви прилича на power от power от power от power, нали, не знам на какво трябва да ви прилича вече. Нали? Малко трудно ми е в момента да намеря хубави думи да го обясня интуитивно. Разбрахте ли го? Станислав, разбра ли? Добре. Ти? Ами то това се получава като викнеш, като ги изчислиш рекурсивно. Смисъл, като ги изчислиш рекурсивно, се едно казваш 5 числото, нали, лявата операнда ми я вдигни на степен, нали, израза от дясната. Като израза от дясната, на какво го даваш? На power. Защото там пак има степени, нали. Така. Ами ето така, казваме power. И сега тук трябва да сме хитри хлебарки. Така. Ето като ще напишем value. Ами не, не трябваше. Ох, сега как трябваше да се направи. Факт, че трябва да го извикаме. От expression. Ама тук не трябва да е power, а тук трябва да си напишем функцията за повдигане на степен. Ето тук ще набутаме value-то. Ето тук ще направим рекурсивното извикване. Power е нашата функция. Мисля, power е функцията, която ние си пишем. Ако искаш, мога да я напишем power долна черта рек. Или нещо и такова. Няма да пишем плюс равно, ще пишем равно. С умножение и изделение, защото го писах на ръка, а не копипейст. Искаш да ползваме вградената функция. Окей, добре. Искаш ли, знаеш какво, отвори си лаптопа, с градената функция повдигни 5 на степен 2 и ми кажи дали ще даде числото, което очакваш, и това ще даде отговор на това дали искам да използваме в градената функция. В градената функция не се използва за цели числа, защото тя се ползва за флоутове. В смисъл, ползва се за floating point numbers. И всъщност, как знаем, функциите за floating point numbers, нали, за степен, всъщност те, нали, не правят това, което правят тези за integer. Нали. Ти като искаш да сметнеш степен, която не е цяло число, какво правиш? Ами, binary search ли правиш? Какво правиш? Нещо такова правиш. Не съм го копал много точно, но това, идеята е, че това за цели числа не ти дава точен резултат. Примерно, мисля, че даже за 5 на 2 ще даде 24. Нали, не съм sure, но съм силно убеден. Така, за това какво правим? Ами, ай, познайте от 3 пъти. Любимата ни функция. Ами добре, аре, някаква, смисъл, дай да напишем тази степен, то не е философия, смисъл, bitwise, ами добре, искаш само да парсаме нормални изрази, добре, окей, тук пишеме parse,
Така. Така. Сега, quick power. Така. If n. N е степен... Не, n ще е числото, p ще е степента. If p е 0, връщаш 1. Така. Иначе, какво правиш? If p и 1. Бъдем лоши хора да пишем по-битово, няма да бъдем лоши хора, ще пишем четим. Така. Не, че моето решение не е с по-битови, моето решение е с по-битови. Така. Всъщност по-скоро, ако се дели на 1. Какво правим? Еми, връщаме n по... не power, ами quick power. Този алгоритъм го знаете, някакво го обяснявам, нали? Идеята е, нали, обяснявам го за видеото. Идеята е, че като повдигаме на степен, например, като имаме да изчислим 10-та степен на някакво число, вместо да смятаме първа степен, втора степен, трета, четвърта, пета, какво правим? Ами, смятаме втората, смятаме четвъртата, смятаме петата и от петата смятаме 10-та. Тоест, където можем да умножим по 2, нали, вместо да смятаме всичките степени от 1 до 10, примерно като стигнем до степен 5, направо умножаваме числото на степен 5 по числото на степен 5. И така всъщност си спестяваме доста операции. Ако имаме много повдигания на степен, естествено. Така, quick power по quick power от n без 1. Не, глупости. P без 1. Не знам, защо се ми се върти в главата, че това P всъщност е числото, а n е степента. Трябва да не забравим модула. В условието имахме модул. Абе се, тая, ареса няма пишем модул. В смисъл, само да видим как парсва числа. Нали, Станислав каза, че иска да го види как работи. Ами, нали, за сега просто ще го видим как парсва числа. За момента си е напълно конвенционален парс за числа, нали. Няма ги тия странните математики. Какво казваш? Никаква мемоизация. Зарежа тази мемоизация. Няма значение. Така. Integer half. Какво правим? Quick power от n върху 2. P. Не бе. Ох, защо се този n го деля? Така. Така. Return half по half. Ей. Така. И сега това нещо го написахме. Тук ще му кажем quick power. Нали тук? Не се бъркам, quick power, само едната скоба ми липсва. Така, expression, плюс плюс индекс. Така. Тук нещо с приоритет на степен нямаме. Друго. Ей, така искам. Така. Кой е плюс? Правилно бе. Така, другите са файн. Еми да, това е начовка. Супер. И сега просто трябва да напишем нещо, което парсва. Така. Нещо, което парсва. Как го кръстихме? Парс. Нещо го кръстихме. Парс, защото толкова си можем. Така. Парс. STD. String. Нали, в смисъл, приема същите неща, като другите. Така. Индексът. И сега тук какво му казваме? Ако имаш скоба. Така, ако видим скоба, какво правим? Значи това е някакъв подизраз. Все едно. Едно плюс скобичка. 3 плюс 3. По минус 2. Така, това хубаво ще се оправи по някакъв начин. Обаче ето тази скоба като стигне, какво ще каже? Ами влизаш вътре, защото вътре също има израз. Оценяваш него. И връщаш каквото има там. Това ще направим. Така, нали, израза вътре скоби си казахме, че го разбиваме по същия начин, както направихме до тук. Ако имаме отваряща скоба, какво ще направим сега? И казваме стоеността вътре, каква ще бъде? Еми сум. Отгоре трябваше да добавя нещо за да се компилира. Айде по-ше го гледаме това. Така. Sum от expression, index, плюс плюс индекс трябва да е само, за да влезем в израза. Нали, да се махнем от скобата. Тук това value го връщаме. Така, сега, нещо обаче забравих. Не говоря за това. Говоря за алгоритъма и тук. В смисъл това за предефинирането ясно. Какво забравихме? Можете ли да се сетите? Да. Кажи.
Не, не, модула го зарежи в момента. Ами цифрите също. В смисъл, добре, забравяме цифрите, модула, дефинирането на функции отгоре, това го забравяме всичко. А, имаме е такъв проблем в момента. Ето като дойдем, нали, трип. А, да, ако предвидето модите да ми извън това и то ще се продължи. Не, по-скоро мисълта ми е, ние хубаво влязохме вътре, хубаво оценихме този езер, сега се намираме на тази скоба. Трябва да излезем, трябва плюс-плюс, не може веднъж индекса. Ей така, излизаме и плюс-плюс индекс. Да, в смисъл може да кажете, нали, в смисъл това са някакви асърти, дали парсера ви работи правилно или дали всъщност парсера ви, ако сте сигурни, че работи правилно, дали израза е валиден. Нали. Ако сте си изтествали хубаво парсера и знаете, че работи хубаво, ето тук, ако метнете exception или върнете грешка или нещо такова, това означава, че израза най-вероятно не е валиден. Нали, или пък има някакви операции, които вие не поддържате. Така, това нещо сега, ами, аре може. Що пък не? Нагоре ред. Защото излязохме тук, да. Мерси. Да, да, е тук. Тук трябва да е, нали? Така. Ако expression от index е затваряща скоба, казваме. Абе направо е така. Не. Е затваряща скоба. Ако е затваряща скоба, казваме не. Директно мятаме грешка. А, тук ли? Е, аз исках. Окей. Okay. Аз затова го написах отдолу, защото си мислех, ако е затваряща скоба да метна грешка, но. Всъщност, да, това е по-хитро, да. Да, това е по-хитро, признавам. Така. О, Боже. Объркахте ме. Така, добре. Трол. Е, Гошо. Хвърляме си, Гошо и това е. Ето, туду. Е така, стри, to do, make, не, refactor, to a good error message. Е така. Ето и вие да имате някаква работа да се забавлявате, като измислите някакво хубаво съобщение за грешка. Invalid expression. Хм? Кое? Гоша е по-яко. И аз съм сигурен, че Гоша е яко, но според мен някой програмист от екипа ти, ако види exception, който пише Гошо, според мен ще откъсне главата. Така, се тая де. Тук ще парсваме число. Нали, смисъл, тук хендълнахме, като имаме скоба. Сега ще парснем число. Така. Айде да парсваме число. Така, integer, парснем. Какво правим тук? Ами, ай, познайте от три пъти. Нали, аз не мога. Expression. Така, и ще му подадем, поне ще го парсваме от израза, без да режем стрингове и да правим гимнастики. Направо си подаваме и индекса. Така. Какво правим сега? Дефолтна стойност на integer. Имплементираме си дефолтна стойност на число в момента. 0. Така. Пак while цикъл. Индекс по-малко от expression.size. Така. И сега какво правим? Ако... И трябва да видим дали е цифричка. Ако е цифричка, парсваме, увеличаваме индекса. Ако не е цифричка, спираме изпълнение, защото сме стигнали края на числото. Нали? Все едно, като искаме да парснем 401, виждаме четворката, правим нещо с нея, виждаме нулата, правим нещо с нея. Накрая виждаме единицата, правим нещо с нея, виждаме плюса. А, мястото и не разбирам. Ами, значи числото е приключило тук. Довиждане. Какво казваш? Каква е единичка, бе? А, е, нищо. А, искаш ли единичката? Липсва ти. Еми, добре, нати. Така. Така, какво искахме? Expression от index. Искаме, всъщност, ей това нещо. Тоест, да, нали, това е проверка дали символ е цифричка. Нали, в C-Sharp си има едно много хубаво, char.isDigit. Ама ние не пишем C-Sharp, така че, сори. Така, ако това нещо е цифричка, какво правим? Value е равно на value по 10. Ти знаеш ли чаровете какво са отзад? Кодчета, нали?
Те са... Те са character codes. Имаш 0 expression, 9. Добре, значи пишем... Вие нещо разбирате ли от това? Аз ще ви откъсна главите, ако пишете в един проект с мен, ако го направите това. Не, няма да ви откъсна главите, в смисъл за това не, но за Гошо ще ви ги откъсна със сигурност. За Гошо? Да, за Гошо ще ви ги откъсна със сигурност, ако ми метнете грешка Гошо. Ако ми метнете грешка Гошо или Пешо, аз ще метна вас от някъде. Така, все тая. Идеята е, че... Така, предполагам, че в част по математика сте писали едни много хубави неравенства от рода на ето това. Нали, по-малко от хикс, по-малко от 9, нали така. Вижте колко хубаво изглежда и колко четимо. И всъщност, като напишете това парче код, което ние написахме, ето тук, нали, сам много го зумнах, сори, нали, то всъщност се получава ето такова нещо. Така изглежда по-хубаво и се чете по-хубаво също така. Смисъл, ако сте свикнали да гледате грозни неравенства, естествено, че ви се струват, нали, по-четими, защото сте свикнали просто. Така. Или просто не си правя функция, защото не оверюзвам ненужна абстракция. Така. Мисля, иначе да е по-четимо, признавам. Да си направим функция SDG. Смисъл, принципно, между другото не е толкова лоша идея, но айде сега пишем на C++. Мисъл, не че е лошо да имаме абстракция на C++, нали? Но... Така, добре. Ами парсваме числото, само едно нещо остана да направим. Някъде C++ не е индекс. Нали? За да може да вър... Нали? Какво? Да. Факт, else break. Така, брейкнахме и връщаме value. Какво? Кое ако забравим, брейка ли? А, return value. Е, то просто няма да се компилира. Така, ето към. Така, int parsed number равно на parse number. Това вече сме в parse функцията просто. Нали, казваме parse си expression-а от индекса. И го върни. Така, parse number. Еми, сега това нещо ще го компилираме и сега. Само тук да кажем, ей така, само да дефинираме функцията горе, че да не ми се сърди. Нали, ще кажа, абе, сори. Така. Е, така му кажа, така ли? Е, колко приятно. Почти съм готов да му проща на този език за тия типове, които са билдват едни от другия и така. Почти съм готов да му простя. Не баш. Така. Я да видим. Нямаме ли компилационни грешки, бе? Вие да чуете. Еми, защото направих ехо на файла и го отворих през CodeBox. Ето, вижте ли, компилирах го от първия път. Смисъл. Колко съм добър. Това не би трябва да се компилира след това готово. Така. Ами, добре. Е това, според мен. Едно плюс едно искаш. Според мен нещо сме забрали някъде, ама... Едно плюс едно поводя, между другото. Ние сега ще го изтестваме това нещо. Чакай сега. While true. Е, това е методология за тестване на решение. В outro. Така. Така, какво правим сега? Ами, compile and run. Да, сега ще оправя. Sorry. Не, окей, okay, защото трябва да се вижда бяло. В смисъл, не се вижда хубаво. Screen text, така, а не. Screen text-а черен, screen background-а бял. Така. Е, така, надявам се, че виждате. Едно... плюс 1 по... Не, 1 плюс 2 по 5. По 5. 11. Вау! Все... Виждате буква... Факт. Моя грешка, сори. Така. Есте deadline. Аре пак. Аз ви кажа, бих си сложил парите, че е толкова, както го гледам. Ами, мога промене нещо по-интересно, примерно, две по-малко. Не се надявайте. Минус две по
Е, сега тук ще пишем някакви нещнати скоби, да видим. 1 плюс 3. На, понякога, да. 2 по скоби, да. Е, така, искам вътре скоби, искам нестнати скоби. Така, 4 плюс 5, искам нестнати скоби, за да видя, че работи. Плюс 1. Така, това нещо, не знам колко трябва да дадем, мързиме да го смятам. 38. Еми, пичове, мисля, че сме много стабилно в играта. Модула на степента ли? Факт. Ама ние го направихме само да парсва някакви нормални неща. Е, сега ще го направим да е на трета степен това нещо. Така? Абе, не знам, ама шансовете да завършва на 8 са доста силни, така че... Какво? 2 на 10. Толкова е. Алекс каза, че е вярно. Смисъл, Алекс го е сметнал. 2 на 32 плюс 70 каза. Така ли? Ами, доста сме стабилни. Смисъл... 2 на 2 на 2 на 2 на 3. Аре, 2 на 3 ще бъде тук на 2. Окей? И това трябва да е 512 май. Ето. Мисъл, ето. Вижте как всъщност, защото си направихме е това рекурсивно извикване, къде отиде. Е, затова не го държа този error log. Е, това рекурсивно извикване, къде си, бе? Е, тук. Е, тук. Казахме му, ти си степен, нали, оценихме си степента, все едно симулирахме стек. В смисъл, същия ефект може с стек да постигнем, само дед ние го направихме рекурсивно. В бе кодър само така да го пусна. Е, ще махна лаутро, а само да сложа и модула. Окей? Не, без модула. Що без модула? Да видим колко точки ще скарам. Окей. А, искате да ми видите колко са ми кадърни тестовете ли? Да. Ами, ще ви разочаровам. Сигурно не съм. Модула, мисля, че беше нещо на 10 пъти. Овцаки контрола контрол цяните. С модула е 10 пъти. А, е, браво бе. Значи не са толкова кадърни тия тестове. Така, изрази. Я да видим, нещо не сме забравили. Абе и да сме забравили нещо. А, какво бе? Като за JavaScript, перфектно. 28. Е, аз имам 24. И някакви ексепшени имаме. Okay. Грешен израз. Не, деление на 0, 100 про. Някакво. Така. Искам да видя runtime error-ите къде са. А. This application has requested. Е, това е, защото сме метнали. Това е, мисля, че нещата те сме хвърлили. Всъщност. Е, защо хвърляме нещата, да значи, че има грешен израз? Не значи, защото... Смисъл, вижте, ние сме имплементирали някои неща от рода на побитовите операции и понякога хвърляме на тях, защото не разбираме какво са те. Факт. А, окей. А, може ли да не говорите всички едновременно, да говорите един по един, защото не мога да ви чуя? Окей. Okay. А, вие говорихте... А, аз мислех, че говорихте за модула на степенуването. А той говори за модула на степенуването. Константин Тем, 3011. А, не, модула между другото, така като гледате ето това решение, можете ли да кажете къде ще го сложим този модул? Точно като скобите ще го сложим, само дето ще викнем STD apps от това, което получим. В смисъл, буквално е същата история. Ами, не, няма да ги събере. В смисъл, между тях ще имаш минус. Освен това нещо, плюса му е, че то като види една скоба, примерно, мисли си го скоби, вижда една скоба, ще направи така, че като, ако веднага си снима следващата скоба, да влезе вътре, нали? То прескача отварящи скоби, така ще прескача отварящи модули. Ако види модул минус, всъщност какво ще направи, ще влезе да оценява ония израз с сума, в някакъв момент изразът с сума ще стигне до някакво парсване. Парсването тук казва дефолтна стойност 0. И всъщност, тази дефолтна стойност 0 ще,
Точно защото имаме дефолтна стойност 0, някъде нагоре по веригата на число, всъщност ще стане така, че ще ни се върне в някакъв момент тук 0 и тук ще имаме някакво изваждане. И всъщност, нали, така и минусът се зачита. Може да го видим направо. Само да разделя тук на модула. Това достатъчно ли е, бе? Мисля, че е достатъчно. А, не. Може да имаш там. Хм. Да. Хм? А, благодаря. Така. Факт между другото. За само за модула май нямам тестове. В смисъл, само дали сте го спазили това, тестове май нямам. Така. Сега някой ден като се оценят. Така, цъкаме, цъкаме. А! Охо, ние доста неща сме имплементирали, бе. Между другото, в интересна истината, доста неща сме имплементирали. В смисъл, де-факто на нас до сега степените ни бяха вярни, ако се замислите. В смисъл, повечето ни степени не са били верни до момента. Така че, и някъде като имало някаква степен, защото те, ако се замислите всъщност, ако сложите някаква по-голяма степен от 3-4, те нещата доста бързо отиват нагоре. А модул е сравнително малък. Мисля, 3011 е сравнително малко число. И е много лесно, като дигнете на степен, да го превишите. Нали? И всъщност затова имаме толкова много точки нагоре, защото откъдето има степен, тя най-вероятно си отива нагоре. Така. Ами, сещате ли се как ще не имплементираме другите неща? Сещате се, нали? Така, ами аре сега ще ги напишем, а? Аз още малко ще зумна, че често казвам се чувствам малко клаустрофобично така. Също ще зума аутна. А, така. Така. А, сега. Имахме, какво казахме, че имаме? Имаме след пауъра по битови операции. По битовите операции, каква имаме с пътията, еми същата кът на това. Така, тук имаме bitwise. Само да не забравя да ги извикам долу. Така, quick pow. Ох, какво трябваше да направя сега? Трябваше да... Тук да кажа bitwise. Така, bitwise от това нещо. Тук трябваше ли да го казвам? Не. Да, факт. Факт, да. Между другото, ето този power, защото тук не трябва да казвам bitwise, защото викам power. Този power, ето какво прави, вика bitwise. Аз като тук извикам пауъра, нали, този пауър ще викне битвайса вместо мен. Нали, вместо аз да го викаме и тук. Нали, да правя някакви гимнастики. Нали, което е мъчко. Така. Битвайза парсва. Имаш ли нещо с по-голям? Не, няма. Няма бинарен оператор с по-голям... Тилдата. Ама тилдата, знаеш къде ще я имплементираме? Тилдата ще имплементираме при парсването, защото тя приема едно число. Парсването, всъщност, можеш да си го мислиш като унарен оператор. Мисъл, като имаш само число, все едно си му приложил унарен оператор парсване. Нали? Мисъл, логиката е много подобна на това нещо. Така. Унарен оператор. Наистина ли знаете какво е унарен? Това е много странно. Мисъл, защото сте алгоритмици, ми е странно, че не знаете. Ами унарен оператор е оператор, който приема само една операнда. Мисъл, унарни оператори са, например, тилда. Унарен оператор е плюс. Нали, е така, примерно, плюс 5, тилда 5. Минус 5 също е унарен оператор. Спокойно сядай, няма проблем. В смисъл, просто водим друга лекция, не че седни, няма да пречи. Така, какво още? Факториалът е унарен оператор, също така. Все удивителната. Да, всъщност, да, има и префиксни и постфиксни оператори, но, нали, са префиксни и постфиксни са съответно тия, които се пишат отпред и отзад. Дали. Примерно, ако ви бях дал един постфиксен оператор да си биете главите с него, нали, ще да е малко тегаво, защото тази задача върви напред. Тя върви, нали, от... Как да кажа? По-скоро, ако ви бях дал постфиксен унарен, ще да е досадно много. Най-вероятно, ще да трябва да го включите. Всъщност, спарсването може да се включи. Защото... Добре. Всъщност... Да. Добре, всъщност да кажем, нали, все пак, да се върнем към унарните оператори. Значи унарните оператори са такива, които приемат една операнда. Дали ще са отпред, отзад, няма значение. Нали? Все тая е. Важното е, че приемат една операнда. Бинарни оператори, всъщност плюс, минус и така нататък, също са бинарни оператори.
Нали, като напишем 5 плюс 8, нали, то плюс тук е бинарен оператор, защото нали, е ги две. Има тернарни оператори. Нали, знаете какво е тернарен оператор в програмирането. Нали, можех и това да ви накарам да се имплементирате по някакъв начин. Това ще да е също така, досадно ще да е. Сигурно може да се плъгне някъде хубаво в решението. Може да имате и оператори с 4 операнди, нищо не пречи. Кой е казал, че не може? Може. Всичко може. Нали, въпросът е да ги дефинирате по някакъв начин. Така, все тая, това не ни интересува, това беше лирическо отклонение. Така, какво имахме тук? Побитови операции. Имаме побитово шифтване наляво. От него какво искаме? Ами, велото го шифтваме. Нали, шифтване наляво равно на парсо число. Така, тук не power, ами ще кажем пръсни ми expression и индекс, всъщност плюс плюс индекс. Какво щяхме да направим, ако ви бях дал по битово шифтване да е двусимволен оператор? Щяхме да чекваме за два символа и просто да инкрементираме това нещо два пъти. Всъщност това щяхме да правим. Така. Трябва да направим по битовото шифтване и в обратната посока обаче. Така, else-if, expression от index, нали, в смисъл, знаете го вече, то е стандартно. Нали, няма наистина нищо супер сложно в него. Веднъж том му хванете идеята. Нали, става много лесно да си добавяте нови случаи. Така, value, какво правим? Шифтваме по битово надясно. Нали, това си казахме, че ще си правим, това си правим. Така. Само така. Добре, добавихме по битовите. Искате ли с тия побитови? Всъщност, аз ще го компилирам сега и ще видим дали не ги хваща хубаво побитовите и ще ги пуснем с тях, ще направим един submission. Така, 1 на 10, 24. 1024. Само искам да видя... 1, 2, 3. Така, нали? 32. Факт. Добре, смята го. Искам да видя дали е с по-голям приоритет. То трябва да е с по-голям приоритет, нали? Защото просто я дефинирахме функцията по-нагоре във веригата. Нали? Но все пак да видим. Някакъв пример да ми дадете дет да работи, нека тия в началото, които ви ги показвах. Две на степен. Какво? Две на степен. Две на степен. Едно, обикновено с 3. 256. Ами изглежда да работи, защото това нещо, нали, оценява се, познайте до колко, ами до 8. Да събмитвам. Добре. Очакваш 61 точки. 61 точки очакваме, така ли? Залагайте. 61. Добре. 73. Добре, я да видим. 57. 61 беше по-близко, сори. Така. Аз съм мога да имплементирам някакъв. Добре, сега ще го видим. Ами напредваме, в смисъл добре е доста. Я напред само Тилда. Само Тилда. Така. По-интересно е само ако бяхме направили модул, колко точки щяхме да хванем. Така, добре. Така. Тилдата, като унарен оператор, всъщност, с най-голям приоритет, може да сложим при парсването. Само да видя къде ми беше ето го парса. Така. Ето тук, if текущото нещо, нали, е тилдичка. Какво правим? Ами, казваме му, така, int value е равно на, я да видим какво искаме са, дали искаме число или, не, искаме сума. Искаме сума. Искаме пак сума, да, защото мога да имаме тилда скоба израз вътре. Затова искаме сума. Мисля, искаме по същия начин да го обработим, все едно има израз вътре. Не, не имаме пас, защото сума, може да имаш, не искаш пас, не, не искаш. Гайс, искам скоба. Знаете ли защо искам скоба? Защото... Его. Факт. Е, така. И това нещо трябва да се първо да стане да се евалюира, за да може... Аз ще ти... Гайс. Факт. Да мека все тая. Все тая е. Всъщност, да. Парс ли искате? Да, добре. Факт, ще правим по-малко издвиквания и по-малко ще пълним стек. Прави сте, прави сте, съгласих се веднага. Така. Какво казахме? Плюс плюс индекс. Нали?
Между другото, наистина. Наистина. Ако искате, в смисъл, ако имате нерви, ние трябва да сме се умели от тук до 2 часа, ако не се лъжа. Така, имаме време, между другото, като си завършим тази задачка, или да обясняваме по-лесните, или да направим нещо интересно. Тоест, това да го направим на нещо обект, на някаква обектно ориентирана структура, която мога да екстендваме. Но ли ви мързи за това? Добре, аре ще обясня за 2 минути, нали, каква е идеята на нещото. И ще си го правите сами. Добре. Ей, от кога не сте ме карали да довършваме задача? В целите два пъти, които съм ви водил. Така. Добре, какво казахме? Имаме експрешън с вълничка. И това би трябвало да бачка вече. В смисъл... Тилда 5 минус 6. Тилда 4 плюс 5 минус 11. Минус 10 ли е? Минус 10 е прав си. Минус 10. Абе, страхотни сме. Страхотни сме. Направо може да пишем програмен език. Абе, има какво? Има хляб да изядем до там. 71. Някой каза преди малко 73. Да чуя аплодисменти за тестовете за частичните имплементации. Просто да чуя. Мерси. Чу съм се аплодиран. Аз по едно време съм 71. Не ти е работил, факт. Добре, казвайте какво го правим този модул. Точно така. Тръгваш ли? Добре. Айде, може да догледаш видеото, после ще ви го кача. Добре. Така. Expression от индекс. Нали, така проверяваме за скоби в момента. По същия начин, по който проверяваме за скоби, ми проверяваме и за модул. Така. Може да си го копи-пестна, може да не го копи-пестна. Така. STD apps. Така, ще викнем малко функцийка. Какво правим като видим модул? Ми също каквото правим като видим скоби. Нали? Викаме си sum. Така. Expression плюс плюс индекс. И сега само да не забравим. Така. Ето тук пак може да си направим, нали, една проверка. Expression от индекс, ако е различно от затварящия модул. Нали, ще му кажем throw closing. Как е абсолютен модул такъв с прави на черти на английски? I have no idea. Някой от вас знае ли? Closing module bracket missing. Айде, то път няма да е Гошо. Missing. Така. И да не забравим да си излезем от скобата на модула. Ще ти дам, знаеш какво, ще ти дам един компютър и с Find Replace, коди ги реплейсвай, нямам нищо против. Напиши си регекс да ги хваща. Така е, факт. Ето той ме е слушал, вие не сте ме слушали. Няма значение. Така, значи, какво направихме? В случай, че имаме модул 4 минус 8, примерно. Та осмица ще бъде малко чалендж да нарисувам, че има. Така, какво правим? Стигаме до тази скоба, влизаме вътре с плюс-плюс индекса. Евалюираме това нещо като сума. Тук може да има още изрази. Ние вече сме написали цялата структура, по която се евалюират. Идваме и до тука. Ако няма скоба от модул, казваме, тапак, какво си направил? Изразът ти не е верен. Кажи. Твърде много прави черти каза, но ти разбрах идеята. Сега ще го тестваме. В смисъл, сега ще го тестваме и ще обясним какво се случва. Окей? Така, само да кажем, нали, стигаме до тука, правим плюс-плюс индекс и вече сме, нали, out of the world, нали? В смисъл, или поне out of the module. Така, имаме модул. Още нещо остана ли да не сме имплементирали? Бе, май това е всичко. Ами, аре първо да видим дали работи. В смисъл, само да ги... Аре, не ми се пише, не ми се слага това цикъл. Само нещо съм забрал тук. Какво съм забрал, бе? F2. Apps не било... Какво? Знаеш какво? Мога ей така просто да напиша. Факт, ама така. Аз толкова си знам.
Ето, после ще си, го разкажете. Така, добре. Какво казахме, че имаме? Модул от минус 5 е 5. Модула работи. Абе, аре ще го пуснем в... Знаете ли какво? Ще го пусна SA в един wild цикъл и ще си пробваме нулевите тестове. Ми става. В смисъл, аз мога да ти гарантирам, че става. Смисъл, ABS според мен трябва да се държи адекватно сравнително. Случай ще се държи адекватно, защото спреш никой не си рано. Ами да, принципно мисля, че ще е по-добре направо да си връщате интове. В смисъл, може с една тернарка да си ги връщате. Дали, на мен по-ми хареса, че тъй се чете, ама... Имам повече зелено, факт. В смисъл, ето го. Освен това имам STD, което, нали, не знам дали знаете какво се пазикат хората, че STD, ама научете, нали. Така, я да видим. Добре, примерни тестове с модули. Така, примерни тестове с модули. Примерни... А, така. Всеки втори. Е, тоя пример. Тоя, според мен, ще свърши отлична работа. 21 работи. Е, са и е тоя тук. Бам! 9. Това факт работи. Ей, тоя. Последното с overflow. Ние с overflow 524 пак работи. Е това. Ами overflow би трябвало да си бачка, защото ние сме ги оставили... Та, задача ли? Веднъж. Списал, окей, писал съм я два пъти, но първият път, като я решах, беше на JavaScript и беше някакво квадратно решение, беше само за събиране и умножение. Писал, и после всеки ми каза, абе, правиш го the wrong way, нали? Не знам, това ли беше? Ми това си беше. Какво? Ами, това е доста лесно всъщност, като му схванеш логиката веднъж. Не. Работи си. И то защо работи? Защото рекурсията прави един много хубав страничен ефект, че следи всичко вместо теб. От теб само се иска да си плюсваш индекса. Тя следи всичко вместо тебе. Мисъл, наистина е супер, супер яко, защото иначе е така, ако се опитваш да примерно и такива неща, да сега ще проме един и такъв тест, между другото. Е така, смисъл, ако имаш нещо и такова, нали, това е четворка. Това е така. Това е отвратителен тест, в интересна истината, но рекурсията тия неща ги следи за тебе. Защото, като се парсне този израз, ти си тука и вместо да се чуеш дали затваряш тоя, отваряш нов, това просто прави плюс и го прескача. И казва, аз съм супер чил, следващия израз. Мисля, много е добро. Точно по тази причина е супер добро. Изобщо не се грижи за такива глупости, не си биеш главата как да разбереш кой отваряш тия, кой затваряш тия модул. Нали? Много е хитро. Пак казвам, не съм го измислил аз. Но мога да го напиша, да. Ама пък има толкова много неща, дето не мога. Факт, това ще бъде доста забавно, между другото. Аре бе. Това знаете ли какво е? Не, познал съм... Да, факт, цикъла. Аз чува, защото толкова бавно оценява. Е, това е. Цялата ми работа е такава. Еми нищо, ще пуснем още един submission, то ще се оцени по-бързо, обещавам ви го. Така, его. Само той ли ще ръкопляска? Другите? Показах ви задача, дето не можахте да решите. Така, благодаря. Добре, сега да споменем някои интересни неща, които мога да правите с тази концепция. Като цяло, за да парсвате някакви изрази с други оператори. И всъщност, как можете да си правите, нали, някакъв език, с който си имате и променливи също така, и да си ги набивате вътре. Нали, това е горе-долу тривиално да си замесите променливите вътре. Но, каква е идеята? Има едно нещо, което се нарича, един дизайн паттерн, което се нарича Chain of Responsibility. И всъщност ние използвахме него. Chain of Responsibility какво прави? Ами той прави нещо като лелките в администрацията, които не искат да се занимават с вас. Все, вие отидете да си подавате документи при лелка 1, ей така, Л1, е това сте вие с зеленото, идвате тук. И лелка 1, какво казва? Момченце, не си донесел правените документи, отиди при лелка 2 да ти направи копия.
Защото не може да обработи вашата заявка. Нали? В смисъл, вие искате нещо от нея, тя не е отговорна за това. И ви праща при Лелка 2. Лелка 2, ако имате правените документи за Лелка 2, ще ви каже, добре, ето тук обработвам ти документите, махи ми се от главата. Ако и тя не може да ви обработи заявката, ще каже, отиваш при Лелка 3. Нали? Няма. Имаме, примерно, някакъв базов случай, в който, примерно, да кажем, ти нямаш никакви документи, те изгонват да си правиш документите, или имаш някакви хора, които обработват някакви странни случаи, като твоя, е така с квадратче. Това е последния случай. Лелка 3, примерно, да кажем, е последната инстанция преди този случай, и ако не може и тя да се справи с теб, казва, отиваш тук. Ние всъщност направихме точно и това. Разбиваш, нали, това е като край на автомата всъщност. Нали? Като край на автомата се получи. Казваме, имаме една сума. Каквото сумата не мога да направи, мога да го направя умножението. Каквото не мога да направя умножението, мога да го направи степенуването. Нали? Каквото не може степенуването по битовите операции, нали? И вече като не останаха операции, имахме един базов случай. Каквото не мога да направи тия неща, парсването. Нали? Ако пък не мога да парснем, нали? Всъщност, ако това нещо пак е някакъв подизраз, ми тръгваме от начало. И я двига автомата всъщност. Нали? И това нещо какво му е супер якото? Защо това нещо е много яко? И защо този дизайн паттерн, Chain of Responsibility, тук много добре се прилага? Не, не. Може много бързо да си намериш грешката между другото, защото примерите са супер хомогенни. В смисъл, самата имплементация е супер хомогенна, супер изчистена и супер подредена. В смисъл, можеш много лесно да хванеш отделните компоненти и да ги изтестваш нагоре. Така, сега аз какво ще ви разкажа? Всъщност, това нещо, ако си го направите хубаво на класове, можете да направите така. Имате класове, които са приоритети. Ей така. Това са ви приоритети. И приоритетите, всеки приоритет сочи към по-висок от него приоритет. Ей така. Тук е парсването. Т.е. най-висок. Тук беше степенуването. Аз няма да ги рисувам всичките от задачата, защото ми е се тая. Важното е да има някакви. Тук е умножението, тук е сумата. Така, това тук, нали, има един loopback. Ей така, се завърта при парсването. Нали, ако се налага да някакъв подизраз да пресметнете. Сега, всеки от тия приоритети, това са приоритети да не забравяме, важно, не са операция, са prior. Ей така, пиша съкратен. Така, всеки от тия приоритети, в него си има операции. Тук бях плюс и минус, нали? Нищо не ви пречи да сложите и още някой. Нищо не ви пречи да сложите, примерно, клюмба. Ей тук. Кой е казал, че не може? Може. Тук имате умножение и деление. Може и още нещо да имате. Тук имахме степенуване. Тук имахме скоба, модул, тилда, whatever. И, нали, парсването самото. Сега. Работата е такава, че това нещо, ако си направите хубав обектно ориентиран дизайн, можете така да направите, че, примерно, да кажете new priority, нали, да си създадете нова инстанция на класа Priority, да му дадете някакво число, по което се сортира после, примерно да се пъхне между тия двете, и да го напълните с и такива операции. На които, примерно, или да ги направите като отделни класове и да им имплементирате метод Apply, и вече според това да зависи дали са бинарни или унарни и така нататък, или, примерно, ако пишете в C-Sharp, аз не знам да си плюскакля, но за C-Sharp може лесно да им подавате анонимни функции с Lambda изрази. И всъщност това нещо става много extendable. Нали? Като си направите, например, по един клас за тия неща, нали, един клас оператор или нещо е такова, или operation, каквото си изберете, набухвате го в някакъв приоритет и от това нещо си правите нещо като свързан списък, на който всеки елемент му е още един свързан списък от операции. Защото, ако видите решението, ей това нещо тук, нали, може да се представи като един свързан списък с два елемента. Плюс или минус. Ако не е плюс, това се подава да се провери дали е минус. Ето към мога да напишем още 50. И ако имаме супер много оператори с дефинирано различно поведение, това нещо става супер екстендабъл и супер яко. Отваряте си ето в Google Chain of Responsibility Design Pattern. Четете го това нещо. Сравнявате колко ви прилича на решението, колко не ви прилича. Ако не ви прилича на решението, лошо. Съответно, опционално се опитвате да си го имплементирате, ако ви кефи. Мен личо ме кефи, аз ще се опитам. И така, общо взето това е за тази задача. Ако нямате някакви въпроси, това е от мене. Нещо да питате? Окей, това е.